И здравейте, скъпи потребители на YouTube. Това е просто един епизод, това е правим се на сънта и реших да се изтегля. Това е някакъв знак, просто един ден един приятел му казах, ще правя канал в YouTube. Той ми каза, снимай на шах. Аз му казах, че съм пълен идиот, ако направя това нещо. И, знаете, слязах пълен идиот. С белите фигури съм преход. Много съм зле на шах, сам да знаете. До сега съм печелил няколко игри с ках. Сега само знам как се контролират тези вещи. Ти да мога парня. Weiß kannst du и взехме първата пионка. Беше казва там. Ком. Искате мога да... Абе, изтескахме се. Добре. Ще направим така, после ще му взем коня. Обаче той направи това. Сега ще направя. Тън. Оставих се по-план. Не защитен, ще го защитя с моят защитник. Те не знам как се наричат, просто зле съм, който да се говорим. Така. Да помислим много внимателно и малко. Искам коня. Аз обичам кончето, аз съм много добре според мен и той ми взе някаква пешка и помага, взех му в цеха. Мислех, че ще ми гиби. Царя мислех, че казах, че това не знам, не трябва въобще даже. След това трябва да не може да ми го вземе и той може. Не може. И малка му преместица, връщам се в кончето, да ми е в безопасност, защото ще ме вземе. Лейвам там, преден ще ми вземе коня, ма интересува въобще даже. Така. И сега се сърцата такова. Мат? Не. Гледайте колко ме е взел. Чакай аз колко съм му взел. Няма колкото. Значи не може да го местиш това. Аз ти казах, обаче ти не мога да послушаш. Искаш ми вземи с това. Не го взема, направено току-що аз не го взема. И шанска ми си не успя. Това е странно. Мачи, шоко, мачи, хачи. Но птечко прахнета лига съм. И пак опасност. Кой ще правим? Те неща пак на няса не може да му го вземе. Не той е скопатна. Умен ход. Така. Добре, така тия. Току-що. Така дам свой тук. Не, кой ще направи. Дали ще досетя. Ако... Какво? Добре. Мисля с това. Направих тъпотия той. Мат. Шах мат. И това е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ще ви моля да се абонирате, да пушите лайк вход на този клип. Лека вечер от България геймплей.